Така, продължаваме с музика, уважаеми зрители. То с песен, създадена с послание, че в този объркан свят всички сме много объркани. Единственият начин да се съхраним е да оставим място за любовта в сърцата си. Това възнамеряваме да направим, докато слушаме новото парче на една певица, така, която е създала прецедент в Music Idol. Стигнала е до финалите в Гласът на България и е минавала през цветката на Евровизия. Замесен в проекта и нашият приятел, музикант, мастер-шеф и какво ли още не, Николай Маджаров, Файчето. Нека преди да ги покани в нашото студио да чуем песента For Love на Стеф. Вече е момичето, което има в репертуара си над 300 песни. Младата певица Стеф и музикантът, който ако не е в студиото, готви специалитети и ремонтира къщата си в Своге, Файчето. Добре дошли. А, добре дошли. Честита песен. Стеф, много хубава песен сте направили. Ти пък как хубаво пееш. Много благодаря. Толкова млада, така хубаво да пееш, кога се научи? Цял един живот. А? Аз пея от много малка, още от 5 годишна пея и се занимавам с музика. И целият ми живот е музика. Как се намерихте двамата? Не знам кой трябва да разкаже. Един приятел. Старшия. Старшия, да. Еми, ти се явяваш старшия да, в такъв случай. Да, така е, така. Приятел един наш китарист. Каза, има страхотна певица. Една чуя, защото той знае, че аз съм голям мрънкалник и не работя с всеки. И аз се чух. В смисъл, записи техни. И викам също нещо, което Сашо каза. Какво това младо момиче така по този начин хубаво да пее? После разбрах, че се занимава от малка с това, но това, което всъщност дълбоко ме развълнува и ми направи впечатление, е работа и с други малки деца. Наистина малки деца, като тя в младостта си учи да пеят и даже преподавателска дейност. Да. Точно така, да. Кажи малко повече за това. Занимавам се с малки деца, преподавам пеене на тях, преподавам им да обичат музиката и да бъдат много борбени и да сбъдват мечтите. Награди печелят. Ти остави. Така ли? Да. Ходят по конкурси? Много са талантливи, да. Браво. Колко деца имаш? Ами, към 17-18. Сериозно? Ема ти си на 26 години ли си? 27. Вече. Добре, 27 и се занимаваш с 17 деца. Това ми ще струва наистина невероятно и на мен. И Файче ти много я хареса и като глас, и като човешка позиция и реши да работиш с нея. И реших да работя с нея. Да, реших, че понеже винаги, когато преди, като тибетски сърца, нали сме работили с хора и с Мариус, и с Ирина, и с другите артисти, с които сме работили, сме давали максимално в това нещо да създадем прилична поп-музика. В смисъл, това е поп-парче, което би трябвало да може да звучи навсякъде, във всяка една радиостанция. И предложих, тя даде обратно много добри предложения за това нещо и в края на креща стигнахме до заключение, че е добре да напишем няколко парчета, поп-парчета такива, които да представят съвременната българска поп-музика. Това е второто, мисли ли се лъжи? Това е първото. Тя има едно, което е, то е бестен, индивидуално. Да. Да. Твоето индивидуалното, което е първото. Да. И в последствие пък Национален фонд култура са оценили идеята за този проект, финансираха я и тя успя да заснеми видео. А кога Стефани стана Стеф? В студиото при мен. В студиото при Файчето. Значи си кръщеник. И с кръщеник. Кърпа на рамото. И така. А, така. Стеф. Всъщност, това ти е артистичният псевдоним. Точно така. Стеф.
Добре, сега, ние споменахме така много набързо няколко от стъпките ти в музикално отношение. От Music Idol какво си спомняш? Какво изключение всъщност е направено за теб тогава? Тогава аз бях много малка и те направиха прецедент за мен, за да може да мина напред и да ме видят хората, което беше много голямо вълнение за мен, защото бях много малка. На колко тогава беше, кажи? Мисля, че бях на около 8-9. 8-9. Да. Защото, т.е. ти си била много под минималната възраст, за да точно така, участваш да всъщност. Да, но бях много надъхана още от тогава. След това имаш опит и в Гласът на България. Да. Там вече стигна до финалите. Да, това беше най-уникалното чувство, което можеш да изпиташ. В Гласа на България наистина ми даде много и ме накара да си повярвам. Да, защото сега върви Гласа на България, всички го гледаме с голям интерес. Има много хора на твоето място, които може би няма достатъчно самочувствие да се яват в подобно предаване. Ти казваш страхотно изживяване. Какво е Гласът на България за един млад, амбициозен певец? Най-уникалната емоция и най-голямата сцена, която могат да получат за момента. Едва милиона човека сцена си е съвсем сериозна съвсем сцена. Прилично. Мога да съвсем прилично. Да, може да пее прилични по-пърча. Мога прилично. Прилична по-музика, не си към проблем. Това е, че изглежда доста свежо за човек, който всъщност лято не е имал, защото да е ремонтирал. За роб на собствения си живот. Да, това си беше наистина едно много тежко лято. Нали, то е епос с къщата в Своге продължава, но всички, които правят къщи, знаят за какво става въпрос. Тоест, ти ремонтираш непрекъснато нещо. Да, но това, което всъщност основно за време е първо, нали, довършването на тази музика, плюс музиката, която работим по нашия си албум, за да го пуснем скоро. И другото нещо е, че нали, мастър-шефската дисциплина, се захванах с това нещо да консултирам ресторанта, да правя менюта, да изготвям някакви неща. И това отнема страшно много време, защото дори едно меню от 10 позиции отнема месец и половина за тестове, за да се направи както трябва и да се предложи на собствениците на ресторантите, за да го вземат. Така че това си е full-time job, както се казва. И нямаше време за втора година, за първи път в живота ми се случва. Две поредни години да нямаш лято не, и море. Не, остави. Аз не съм се качвал на мотора. Има бурени около него. Растът, не си си което... карал мотора? Не съм си карал мотора. Файче, вземи се в ръце. А защо избираш да живееш в Своге? Ами ще кажа. Защото в момента, в който изляза на терасата пред къщата, пред мене се открива една шир, планини, река, чист въздух. Нали, тя логистика с пътуване напред-назад има да правим това, имаме да правим онова, това е ясно. Обаче цената за това нещо, също най-добре би могъл да ме разбере, защото в кокаля нали, същата работа. Но спокойствието и удоволствието от това нещо да виждаш още незасегната природа от урбанизацията е просто велико. Да, незаменимо е да имаш, аз го наричам собствено парче небе. Собствено парче небе, за щастие, аз имам и собствено парче гора. Което е много. Само дето мотора не си си карал, така че много не ни се пука. Поздрави на вас, на семейството. Успех с теб пожелаваме с музиката. Много хубаво пееш, много се радваме. Ще правиш нови парчета, ще те каним да се казва Файче да дойдеш да изготвиш. Ще дойда задължително. Защото умряхме от глад без теб. Няма никакъв проблем. Вчера пратих жената да сготвя, но ти пък беше най-непенчева на рожден ден. Еми, та не можах да хапна. Следващия път ще се наваксва. Вие останете.